Може ли хора, които са обрисувани по този безправен начин, да имат такава собственост? Аз бих искала да кажа, че проблемът за собствеността на българите в Османската империя най-добре отговаря на въпроса роб ли е бил българина или поданик на чуждата държава. Както според Османския закон, така и според практиката, всички българи, впрочем, както и всички мюсюлмани от категорията на рията, са били абсолютни собственици на къщата си, на добитъка си, на лозето, на овощната и зеленчуковата градина, разположени в близост до неговата къща или в землището на селото. Тъкмо защото не са били роби. Тогава професор Митлев вижда, че... Просто една метафора. Това мисля, че трябва да се каже най-сетне, че робството трябва да... турското робство трябва да се възприема като една метафора. Следователно в учебниците може би е време да се пише за османско владичество, не за турско робство. Ма това се пише. В учебниците го пише вече повече от 20 години. Данъците в България, твърдиме и се биеме в гърдите, че са най-ниски в Европа. Да, преките данъци може да са ниски, но косвените данъци ни минават над 78%. Косвените данъци. ДДС-то е един от тези данъци.